Жорди Говея към Белоти. Удар на Белоти и спасяване на Мартин Луков. Сигура се подхлъзва, възможно Иван Торитов. Торитов стреля и още едно спасяване на Луков. Пази от това да попадне в засада. Рамперея ще успее да стига до топката. Мартин Луков изключително стабилен. Загуби в наказателното поле. Грешка обаче, това е възможно за Берое. Мартин Луков с трето спасяване в матча, трето важно спасяване. Знам, че Станислав Шоков имаше на бот. Полев удар с глава, спасяване на Мартин Луков. Корнер за червените. Сон. Точно за Ерик Маркуш. Изстрел на Ерик Маркуш. И пак спасяване на Луков. Доста повече работи. Колко сигурен, колко интересен е при играта с ръка. Сега още една топка в наказателното поле. Първо спасяване. Да стигнат отново до 2 гола аванс. Подаване към Чиноусов, който не успява да преодолее. Едно центриране, което може да докара сериозна опасност. Пак героя Мартин Луков. Причини още една гневна реакция от Лютински. Пинто, ниско подаване, Лицец, наказателното поле. Лицец с левия крак. Великолепно спасяване от Мартин Луков, който е единствено, който свършва да могат да искате първо развитие на офанзивната част от играта. Диниш Омейн с глава. Спасяване на Мартин Луков, феноменална изява. Обаче с намеса на високо ниво. Но все пак Левски с още един шанс. Поредно спасяване на стража на доматичен. Центрирането на Рик трябва да бъде добро. И изглежда такова шанс за Лудогорец. Спасяване на Луков. Дерой Дуарте стреля на място без проблем. Към далечната града. Трудна топка с Христо Потков, гръцкият футболист сега центрира към далечния край на вратарското поле. Когато трябва да изнася топката, Кристиян Пешов с кратък разговор с Христо Златински. Кирилиев фаулира. Топка към Зи. Отиграва фаулът към Виктор Митев. Добро центриране, само че в ръцете на Мартин. Че го не е чак толкова добро. Трябва да излиза
излиза и лови топката.